ГЕРБ има два варианта. Премиер си имам. Мисля, че все още ГЕРБ по-добър от мене няма. Колко и нескромно да звучи. Разбирам. Само, че такова правителство на малцинството надали е най-доброто, което може за стабилност и разбирателство да се случи в момента. По-точно, още не е узрял политическия ни елит, защото виждате, и Меси е на 30 кусор години, ма като влезе, ти вкара първия гол, България си има Меси в това отношение. А те се надпреварват да обяснят как трябва да сложим в най-голямата криза някой да се учи.